Двама гърци сега минават зад мене. Е, там мога да ги видите. С лодката. Замятат с въдици. Замятат така, общо взето, полеферите, като гледам. Знаят, че са тук. Пак замина. Не кълве ли при отлив? Не кълвет, ама кълват само големите. О-хо! Е, това е бухардел. Големите бухалки ми кълват. Много! Направо няма такъв кеф. И теорията за минането не кълвели при на повърхност и при малки, когато няма вълнички при тихо време. Кълват, кълват. Кълват, е такива буздогани кълват. Сега какво да го правя? Нямаме канджа, нямаме кеф, нямаме. Изкарай го тук, го дръпни на брега, бе. Смен да го хвана за чок. Не бе, хвани флорокарбона и така го пързолни по брега. Няма къде да ходи. Айде, готов е. Тук е толкова сгодно завадене. Ох, на батко! Ох, на батко прасенцето! Е, най-накрая и на нашата уличка да изгрее слънце. Омето пак излезна прав. Оня ден в дъжда вика: Ботко, тука риболов ще има в неделя. И се оказа пак прав. Еми, какво да кажа повече? Когато дойде такъв риболов, да сте на такова чудесно място, да няма много хора, да няма навалица от 30-40 човека и да кълват такива огромни лефери, какво по-хубаво от това? С тези лодки, дето се занимаваме, бях забравил тръпката от това да се ловят големи риби, да предизвикаш атаката на такъв голям хищник. Наистина това не е най-голямата, която съм хващал, ама като я гледам, така отива към 4-5 кила. Ей, не седи мирна, бе! Леко да не ме контузиш. И така, кеф голям. Казах ви аз, че риболова продължава и той верно продължава. Ева, че дивотината не слуша въобще. Максимата в обща линия е, че който търси, намира. Ето че с омето успяхме да стигнем до улова на трофейни най-накрая лефери. Наистина кълваха ни вчера доста. Нямахме много извадени риби, единствено една, а сега аз имам два удара и две извадени риби. Има такива дни, случвало ни се и по-рано, на Корфу, когато сме ловили. Дни, в които рибите са активни, кълват доста, но така не лапат примамките както трябва, докато днес явно това, че деня е облачен, позволи да позволява явно на рибите да са по-стръвни, да атакуват по-стръвно. Явно в слънцето нещо ги притесняваше вчера по примамките или по някаква друга причина, не знам, но резултата не беше същия. Така че
наближава вече, може би, някъде 11 часа, още няма 11 часа, а вече имаме няколко хубави риби, като ето този перфектен лефер. Това са лефери, които най-вероятно се размножават. Ето, че ги дочакахме гофарите.
има ги доста. Направо влезнаха, стана страшно. Големи, малки, всякакви. Първоначално скочи по-едър, обаче то се хвана. Какво да правим? Как ме драсна тройката, гледай. Бая жертви даваме с тия остри зъби, тройки. Страшна работа. Кулът го нон-стоп дърпя, така че нямам търпение да слезна долу и да пробвам пак. Гледай го, изтръска и тоя. И го оставай, 2-3 секунди го оставай. Явно се изместиха малко по-натам, така че преместо и аз. Бей, голям екшен днес, голям, голям. Сега се налага да се разходим до хотела, да освободим стаята, тъй като днес е последния ни ден тук и се налага да се прибираме. 3 дни прекарахме тук и за радост сега през последния ден вече стигаме до кулминацията на риболова. Макар и не много гъсти, кълват много елитни лефери, нещо, което наистина носи така огромен заряд и ни кара да полудяваме по спининговия риболов, този от брега, разбира се. Така че сега ще преустановиме за час, час и нещо и без друго по обяд не е най-силният риболов. Въобще, където и да било, така че за час-два ще преустановиме и след това
се връщаме тук, тогава когато прилива лека по лека ще почне да идва нагоре и се надявам да рибите да се активизират. Не че и сега не са активни, хваща се по някое голямо куче, но далеч по-добре на всяка 5-та, 6-та, 10-та или 15-та проводка да се завърти хищна риба отзад. На повърхностните примамки не винаги резултатът е такъв, че се стига до улов на рибите, но много често те се въртат отзад, бухат ги, подръпват ги и наистина носят заряд, носят емоция, която не ни дават, не ни дава риболова на воблери или пък на джик. Наистина, затова този вид риболов, който наподобява попинга, е определено, мога да кажа, моя любим риболов. А леферите са ми просто слабост. След обяда първо отидохме на класическото място, там където започнахме. За съжаление, с второто, третото замятане карабинката ми се отвори. Тя си беше засмяна отдавна, телчето се беше подгърнало още при големия лефер, като го вадих. Трябваше да сменя, не аз смених. И за сетен път ме предаде хубавия с цвят баракуда си замина. Така е обикновено. Той Господ като дава и след това взима, или обратното, първо за да ти даде, трябва да ти вземе. Но така или иначе имам още една такава примамка с естествен цвят на зърган, така че сега ще я пофърлям и нея малко. Започваме да сменяме местообитанията. Първо мятаме така 10-15 минути, ако няма, сменяме, минаваме 50-60 метра, след това наново, наново и така докато хванеме някакви риби, иначе при вечер ще останем там, където имахме най-много каванета, което е с може би стотина метри по-много. Са навътрени рибите на поне 150-200 метра. Виждат се как обикалят, от време на време подгонват дребни рибки. Големите бухардели са вътре. Да се надяваме с напредването на деня да дойдат и по-насам в обсега на воблерите, защото сега няма как да се получат нещата. Става, Чичко! Съсветните лефери. Какво? Отиде! Да си направи пътя.
явно се завъртат от време на време. Така завъртат се, хващат се по някоя риба, изчезват. Ходят насам, ходят натам, влизат в залива. Не съм вярвал, че може да се намери такова место в Гърция. Просто залив е така, скали, без да има нищо осезаемо наоколо, нещо, което да навърта рибите, няма пристанище, няма канал. Просто си седат е тук тия големи лефери и това е положението. То след обед си викахме, че ще е по-добре, ама за съжаление май не е по-добре. Няма активност на рибите то след обед. Сутринта по обяд се завъртя някоя риба, хванахме някоя риба. Вчера по това време вече бухаха здравата, гонеха, шляпаха, удряха. Но сега не. Наистина прилеве е с около 25-30 минути по-късно, така че е възможно и по-късно да вземат да се случват нещата. Възможно и да не се случат. Разбира се, най-голяма активността винаги, когато дойдете при хищните риби, когато не са обловени, минала е ли са поне 5-6-10 дни, в които те не са виждали каквито и да било изкуствени примамки, тогава скачат и хапат най-добре. Със всеки изминал ден, когато едно място се облавя, то резултатността пада. Така че не ни остава нищо друго, освен да местиме и да търсиме тук нови територии в района. Накрая, естествено, ще проверим и умрелия кон, там където имаше най-много риби. Тая приказка за умрелия кон и друг път съм ви я разбрал. На същото място, да, разбира се, има и места, които така традиционно въртат риби и може да се хванат повече отколкото на други места. Говорили сме си много пъти, такива са и на Халкида местата, такива са и на Платеря, има и по Левкада такива места и така нататък, и така нататък. Волос също е място, което държи доста лефери, начало с самия град Волос, там има една голяма дига. В началото на дигата се хващат добри риби, там под Лименикото също. Но там има много местни риболовци от големия гръцки град, които са така в час, които ежедневно мятат доста примамки и голяма част от рибите са свикнали, трябва да дойдат някакви нови, неободени риби, които да кълват как трябва. Ако пък в случаите, в които на местата се появат нови такива риби, тогава множество спинингисти се появяват, както става на Навплио, и се събират по 30-40 души, къде от Гърция, къде от България, и става митинг. Там риболова вече не е много приятен. Най-приятен е риболова на такива места, са удобни, колата е близо, местата за хвърляне също са сравнително удобни и има и лефери, при това големи. Така че нашето приключение лека по лека за сега отива към своя край. Има може би още час-два, така ще се повъртиме, но като гледам как спадна активността на рибите, дълбоко се съмнявам да се възстанови. Но след циклона, който се очаква утре да навлезе, ще има отново много дъжд, много студ. Се надявам след 10 дни да дойдем тук отново и да продължим нашия чудесен риболов. Една изпроводяк е едно кокалче, тук овисна на куката. Викам да пробвам на воблер, обаче от леферите ни вестни кос.
Явно ще трябва да се запушиме след това малко сафрич. Крът, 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 крът. Нали го чувате какво вика? Няма ги гофаритата, няма ги гофаритата. Елате пак, ама друг път. Ще хванете повече лефери, но друг път, ако дойде. Така че, това е. Лека по лека поемаме към София. Имаме доста километри да минеме, доста път е това, така че правиме тук по едни прощални така дестина замятания и бешлицки да бягаме. Тъй като утре влиза нов циклон. След като този циклон премине, евентуално след дестина дни, отново ще си пробваме късмета в Гърция. Така че до тогава, на слука!